Да, мен къде ми е дължено ми харесва, но за мен няма как. Ооо! Аз кой може да не мога да ги разнася вече. Тогава как се опиташе да ги набре под дивана? Защото аз веднага установих, нали, като се върнах, че няма. Как като отворя не може да ги завре, като затвори? Не знам, има дупка като затвори дивана. Но фраклата може да влиза отдолу. Има някакъв луфт, който се получава и може да влиза, като отворя не може. И тя беше забрела всичките, аз ги изнасям, тя ги донася, аз ги изнасям, тя ги донася. Направо и тя. И както и да изнесохме ги, затворих дивана. И като почнах тя към тя. И с едното в устата и го разнася и се опитва да го натика къде ли от дивана и не става и обикаля така с него в устата направо потяхме. Само си дадете стрес на живота. Да. Големички са, много просто да не са. Това и аз си големи, аз не ти казвам, аз очаквам доста малко. Това е клюшка на братче. Но ти си такава. Живите мушки. Но ти си такава. Зозо! Въобще не се появява той. Добичък. Той е стресиран сега в моето присъствие. Да, ти изгоряха, но не се надуха. Те може би веднъж са печени и след това... Те за нищо не стават. Дай, за нищо не става. She's taking them. Много яко. One. Poor babies. Look at this one. You will go on YouTube soon, you know that? Yeah, cleaning him. It's the basket of Enzo. It's dirty. It's dirty, of course. Тя не го ли прави примерно някакви за само, когато примерно се изблиза и аз го питна и той се беше много възмутено и да едно се стига с облизва там, да се му питна. No. Where's your mommy? Обаче тя как ги пипне, ще почва да ги мие. Where's your mommy? Мириш на лоши работи. Защото почва винаги се скупчута на Ah, mommy's coming. So which one? Pick one. Качва на ушите. С катерата на... Къде пишкат? Закъдето ясно. Къде Ми пишкат? явно и не пишка. В смисъл или не знам, тя ги постоянно ги ближа. Това е ясно. Да, това им беше много странно, аз направо. Тях ще ги продадете после, не знам. Тях ще ги продадете после, викам, не знам. Не знам. Че ми е много лично. Ми представяш, че ще Не мога да се стая това. със сигурност са ни една. Ние ще имаме скоро пак, той, защото от първи опит успя така успешно да се справи. Вижда. Но бихме не мога да превърнем като някакъв добич за разпила права, ще се бъде временно. Ние не можем. Не знам как ще се копираме работата. Не мога да ми забърменява час по час. Някакъв
момчето си да противосъчатъчно за котки. Много по-бедни. Много им увреждали бъбреци. Значи, забеляш как и тъжат някакси. Да, като бяха малки си ги плаче. You alone? Yes, you're alone. Where's everybody? Huh? We can't see anything from you. I'm watching in the camera. Where's everybody? Looks like an No alien. idea. You're alone. А ти ако си мислиш, че това изглежда като мишка, значи не си виждала да тази мишка. Не, ти мишка си точно като Аз чуди колко са време. ето толкова време са наблюдените. Мишка по-голямата част от това е глава. В главата им е половината от цялото нещо. Да. И те са розови, в смисъл няма да видите тяхното въобще няма глюкоза. Чистака розови са и позират към мозъка са. И на очите им се виждат, като са очите им се виждат през пипачите.